понякога, че животът е несправедлив към теб? Или Не. обвинявал ли си някога или нещо за това? Е имало такива моменти, може би е било в детството, но нямам ярки спомени да съм изпитвал негативни чувства. А в кой момент ти се е приисквал да видиш какво се случва около теб? Ами, не толкова да видя какво се е случило около мен, колкото това създава определени трудности. Когато не можех да играя, примерно, на всички игри, които играеха другите деца, със сигурност не ми харесваше. Това ти е липсвало? Да, на моменти, но е било сравнително рядко, много рядко. Какво друго ти е липсвало до момента? Не бих казал, че нещо ми е липсва. Аз съм доволен от живота. Не съм изпадал в някакви сериозни размисли. Това ми липсва, това ми липсва. Нито в депресии от Не. това. Не. Това са картите, които са ми раздадени от съдбата, така да кажем. И аз се опитвам да постигна най-добрите резултати с тях. Сега единият вариант е да се вайкам и да се тюхкам, но аз не виждам до какъв резултат ще ми доведе това. Добре, Руми, защо си избра човек, а не куче за асистент? Добре формулиран въпрос. Кучето колкото помага, толкова изисква грижи. Той изисква да му обръщаш внимание. Аз по принцип от животните предпочитам повече котките, отколкото кучетата. И не знам, не съм се замислял никога за куче. Аз предпочитам асистента, защото има какво да си кажем. Кучето изисква много грижи, както казах, които в момента не съм в състояние да му дам. Аз не мога да стана в определено време сутринта да го разходя това живот. Не мога да очаквам само да получавам от него, без да давам достатъчно в замяна. Няма да бъда достатъчно добър стопанин. А как се доверяваш на хората? Случвало ли ти се всъщност през живота да те измами някой с нещо и да се възползва от слепотата ти? До момента почти не се е случило. Почти или изобщо не се е случвало? Ами някакви дребни неща, но на които не съм обръщал внимание. Да речем, преди много години, сега спомням, че в някакъв магазин имах проблем с рестото. Някакви такива дреболи. Те са изключителна рядкост. Но сериозни лъжи... Не. Не са се случвали. За щастие нямам такива случки в живота си. Ами ти си просто късметлия. Да, аз винаги съм казал, че съм галеник на съдбата. Аз не съм посещавал така наречените специализирани училища, училищата за слепи. В България има 2 такива, в София и Варна. Аз съм от Хасково и родителите ми, когато е трябвало да започне училище, се преценили, че разстоянието е прекалено голямо. Там децата живеят на пансионен принцип. И те не са ме записали в училищата, тези училища. Но когато пораснах и излязох от пубертета, и си дадох сметка, че все пак без образование не може. И първо записах едно компютърно обучение в Центъра за рехабилитация на слепи в Пловдив. И по време на това компютърно обучение, там беше първият досег с компютрите, то много ме вдъхнови. И там вече се замислих, в тези години
беше нашумяло и интегрирането на децата с специални образователни потребности в масовите училища. И реших да уча. Компютъра също го използвам с говоряща програма, която в момента чувам на тези слушалки. Както се вижда, не ползвам монитор, нито мишка, а изцяло управлявам компютъра чрез клавиатурата. И си пускам някоя любима музика, да речем. А това е моят микрофон, с който... Tu sais que quelquefois je me sens seule et perdue. Est-ce que tu me reviendras? Tu sais que quelquefois je me sens loin de toi. Dis, est-ce que tu te souviendras de moi? С който водя онлайн радиото си. Здравейте на всички! Бони Тайлър слуша в момента. Да речем. Аз като любител на технологиите много се радвам на развитието на достъпността. Смартфоните и компютри, лаптопи стават все по-достъпни за употреба от незрящите. На телефона ми има инсталиран говорящ софтуер, наречен SpeechLab. Може ли да ни демонстрираш нещо? Ами да речем. Какво правиш в момента? Влизам в приложенията. И от тук мога да си избера някакво приложение, което да стартирам. Да речем часовника. Откъдето мога да си настроя някоя аларма. Ето така си включих аларма за утре 9 сутринта. Как се подготвям за изпити? За изпити се подготвям най-често от лекциите и от материали, които мога да открия по предмета в интернет, които са достъпни онлайн. Нещо много важно за мен. Ако няма такива, вече посягам към книгите от библиотеката, които си сканирам, чета и се явявам на изпит. Много съм доволен от преподавателите. До момента почти всички, даже мога да кажа всички, колкото и рядко да генерализирам, са много разбрани и точни. От това не мога да се оплача. Какво може да се подобри? Могат нещата да станат по-компютризирани. Тоест, да има малко повече онлайн съдържание. Да се сканират повече учебници, може би. Да. Да. Да имам достъп до електронни учебници, това би ме улеснило. Може да се вкарат в самия факултет компютър или компютри, защото аз не съм единственият сляп студент в факултета, на които да се правят изпитите. Защото всички изпити при теб протичат устно, нали така? Да. Като излезеш навън, на улицата или по заведения, или на разходка, или по магазини, където и да било навън. Мислиш ли, че можеш да речем и сам да се справиш? Има места, където мога да се справя сам, има доста места, където и не мога да се справя сам. Това е краткият отговор.
Къде можеш и къде не можеш? Дай ми по един пример. Най-трудни са местата, където трябва да пресичаш. Защо? Трафик. Защото имам неозвучени светофари, има озвучени светофари, които не са озвучени добре, липсва стандартизация и това представлява риск да пресичаш на сляпо. А хората отзивчиви ли са според теб? Ти от своя опит ми кажи. Повечето хора са отзивчиви. Когато се движа сам, което ми се случва, честно казано, рядко, винаги има хора, които да попитат дали се нуждават от помощ. Понякога е нямало, но повечето хора са отзивчиви. В големия град в София има повече слепи, които се придвижват сами и хората са свикнали да помагат. Ти си излизал извън границите на България. Разкажи ми там как си бил приет. Правиш ли някакви сравнения и разлика в отношението на хората? Преди 5 години бях в Англия, в рамките на един младежки обмен. Доста по-напред са с материала. В какъв смисъл? Достъпна среда, по-добри ориентири, светофарите са озвучени. Има как да се придвижва се. Не, че и тук няма, но тук е по-трудно. Аз когато изляза тук от блока, казах, че наблизо е добре, но след един дъжд, тук настилката е разбита. Аз трябва да проявявам изключително умение, за да е топло. Различен със сигурност, но всеки човек има нещо различно в себе си. При мен е по-ярко изразено. А за какво благодариш? За какво си благодарен? За много неща. За семейството ми, което ме е подкрепило в тези години, за многото хубави хора в живота ми, приятели и познати, за дори изключайки слепотата, за здравето си, за много неща. А вярващ ли си? Да, мога да кажа, че съм вярващ. Кога се молиш и за какво? Нямам определени часове на молитва, които спазвам, може би преди да заспя сама. Когато светът отихва, човек е най-вглъбен и спокоен. Не всяка вечер е така, но да, преди да заспя. За какво се ядосваш? Гледам да не се ядосвам. Рядко се ядосвам. Аз съм спокойна личност но тия моменти,
Простотията може да ме изкара от тръгване си. Не ме карай да давам примери в момента. Не си затормозявам съзнанието с някакви спомени, но да, това е простотията. А обичаш ли се? Дали се обичам? Да. Както се вика, за да откриеш истинската и вечната любов, трябва да се влюбиш в себе си. Всеки човек трябва да обича себе си. Малко или много, аз се обичам. Много. Какво искаш да ти се случи в професионален план? Как си представяш своя кариерен път? И къде? Искам да се занимавам с радио. Къде, в кое радио и как, все още не съм съвсем сигурен. Може би в някое музикално радио, може и в друга тематика. Кажи ми. Нещо с политическа насоченост. На хората първо ще пожелая да бъдат здрави, защото колкото и да е клиширано, здравето е много важно. После ще им пожелая, или по-точно ще им кажа да не се ядосват за глупости, да ценят това, което имат. А за себе си? Точно за това се замислих. Какво мога да си пожелая? Да продължавам да бъда обграден от хората, на които държа.